Здравейте! Вие гледате Верижна редакция, аз съм Богдан Николов. В последните 2 месеца из медиите се вихри нестихваща дискусия за или против частните уроци. Школи викат срещу самостоятелни учители, една бивша журналистка ползва огромна медийна трибуна да говори срещу частните уроци изобщо, една друга госпожа събира подписи за петиция против националното външно оценяване и така нататък. Такива дискусии, макар и в по-малко интензивни, е имало и през други години, но те обикновено са утихвали, когато дойде време за море. Не и тази година. Тази година мрънкането срещу отговорното поведение на всеки родител да прави всичко възможно за успеха на детето си вървят с пълна сила. Децата трябвало да учат само в училище. Наистина ли? Децата само в училище ли трябва да спортуват? С какво тренировката при фитнес инструктор е по-различна от частния урок? Някой иска да знае повече, отива на урок. Друг иска да има по-добри мускули, отива на фитнес. А който е с амбицията да стане министър на образованието, може просто да реши да мрънка из медиите, обосновавайки тезите си с псевдонаучни, отвлечени теории. Например, че не трябвало да има външно оценяване и оценки. Истина е, че нито една оценка сама по себе си не говори за способностите на детето, тъй като винаги може и за съжаление нерядко се случва да има субективизъм при оценяването, както и моментни колебания в настроенията на учениците. Точно толкова вярно е обаче, че средната оценка на детето говори много за него. Освен това ще отбележим, че когато дадена оценка е поставена при еднакви условия за всички ученици, както е в голяма степен при националното външно оценяване, тя е много по-важна от субективно поставените оценки. Така както когато влезем в морето, то е еднакво за всички, дори когато сме се учили да плуваме в различни по дължина и дълбочина басейни. Разбира се, всеки изпит трябва да има определена цел. Разумно е целта на националното външно оценяване да бъде тестване на минималните знания, с които може да се завърши 7-ми клас, например. Експертите, с които разговаряхме, изразяват скептицизъм, че е подходящо същия тест да бъде използван и като вход за кандидатстването за училище. За целта често трябва да има отделен изпит или поне внимателно проектиран втори модул на националното външно оценяване, където задачите да бъдат с стъпаловидно нарастваща сложност. Причината е, че само по този начин могат да се проверят максималните знания на учениците, т.е. докъде по стълбата може да се изкачи детето. А нивото на тези знания е необходимо за математическа гимназия ще е едно, за езикова гимназия друго, а за техникум, т.е. средно училище с професионална насоченост, трето. Звучи логично. Освен когато са те пратили в медиите да изпееш една песен, по чийто текст не мислиш. С това завършваме днешното предаване. Благодарим ви, че споделихте част от времето си с нас. От името на целия ни екип ви желая хубав ден. До нови срещи!